Здравейте! Добре дошли във втори епизод на Езиковата отблизо. Много ви благодаря за позитивните отзиви на първия ни клип. А сега за този сме поканили водещите на тази годишния сезон на подкаста Традицията след нас. Хайде, нека да ги видим. Здравейте! Представете се! Здравейте, аз съм Илиян Василев, ученик от 12-я клас. Здравейте, аз съм Елена Стойчева, ученичка от 12-я клас. Много ви благодаря, че приехте нашата покана, всъщност за нашето първо шоу, свързано с подкаста. Ще има и още за в бъдеще, бъдете готови. Но, нека да ви питам някои неща, които са интересни на повече ученици в училище. Всъщност, отначало, как ви дойде идеята въобще да се запишете да участвате като водещите му? Ами, лично аз просто изявих желание да представям училището в такъв формат на подкаст. И ми беше много интересно да се запозная всъщност с гостите и с различните учители. Велена? На мен също ми беше интересно да направя нещо в училище, да оставя следа от себе си тук. И също така исках да водя такива разговори с учителите. Нещо по-интересно. Ако вие сега развивахте този подкаст извън училище и трябваше да поканите един човек, който и да е от света някоя известна личност, кого щяхте да поканите и какво щяхте да го питате? Ами, може би така на първосигнално бих поканил Силвия Лулчева. Тя е актриса, за тези, които не знаят. Мисля, че тя заслужава да бъде поканена и аз много искам да си говоря с тази жена и да разбера повече от нея. Не съм се замисляла по този въпрос. Малко по-личен въпрос. Кой гост всъщност до сега в подкаста ви е оставил най-добро впечатление? Справил се най-добре, било ви е най-приятно с него, най-добре ви се е получило? Мисля, че не можем да определим кой ни е бил най-приятният гост, защото всеки един от тях е различен и по различен начин оставя отпечатъка си върху нас. Какво мислиш по въпроса? Ами, аз смятам, че също не може да определим кой епизод е най-добър, защото навсякъде има падежи, но пък има и издигания. И всеки един епизод е специален и уникален сам по себе си. Вие реално сега сте вторите, които продължават тази традиция. Мислите ли, че тя ще се превърне наистина в такава и че ще продължи дълго време след вас? Честно да ти кажа, мисля си, че ще продължи, но сега като се замислям, може би ще е малко трудно, защото в един момент и учителите, те са по-към приключване, самите гости. Може би може да продължи подкаста, но под някаква малко по-различна форма, която ще се изменя във времето, защото когато учителите или учениците, понеже ние и ученици най-вероятно ще каним в следващи епизоди, когато посвършат идеите и гостите, може би нещо друго ще се доизмисли, но си мисля, че ще има хора, които ще искат да го продължат и може би ние с Илян също в края на тази година също ще бъдем тези, които ще колят и бесят и ще намират следващите водещи. Ами, би ли си повторил въпрос? Да, разбира се. Питам дали според теб би станало традиция това за бъдеще и дали хора ще го продължат след вас? Ами, задължително ще си остане като нещо и мисля, че няма да бъде подкаст. Сега е подкаст, надяваме се, но в бъдеще съм сигурен, че това ще се превърне в някакъв вид шоу. Може би, че няма да е вече подкаст, да, някой ден, може би ще стане така. Аз смятам, че ако има желание, има и начин. Имайки предвид вие с каква задача сте се взели, така по-сериозно, е много любопитно за повечето от нас и се чувам, че ученици го коментираме, дали всъщност мислите да продължите да занимавате с това нещо подобно журналистика, може би, което да е свързано с този вид работа и дали бихте се занимавали след това, като в професионален аспект? Аз допреди година-две имах желание, освен учител и психолог, да бъда или тези две неща, или журналист. Не знам защо. И в момента това не ми е в идеите за това, което ще уча. Ами, професията, с която искам аз да се занимавам, е малко далеч от това, което правим тук. Ще кандидатствам тази година в надфис и за да ставаме актьори. Но това, което подкастът ми помага, е, че събеседвам с различен вид хора. Цялото това търсене за различен вид информация само би им помогнало. Велена, какъв съвет би дала на следващите ви гости? Да казват това, което им идва първо на ум. Да са по-искрени. Да са по-искрени и по-разговорливи. Ами, да бъдат спокойни, не ядем хора. И може би да бъдат искрени и да не се притесняват да говорят. Защото
Аз си спомням как протече първия епизод и аз бях толкова притеснена. И гостите също мисля, че бяха притеснени и просто то си влияе, когато и едните са притеснени и другите са притеснени. Не, че резултата няма да е добър, в никой случай не казвам това, но когато притеснението го няма, нещата се получават много по-добре, не само на подкаста, но с всичко, което се заемеш. А сега случва ли се да се притеснявате? Сега не. Това е може би другия плюс, който ми дава подкаста, е да стоя нормално пред камера, да не се притеснявам. И мисля, че горе-долу го долавям. Така е. Ами ти? Аз все още се притеснявам, защото има гости, които не са ми преподавали. След подкаста бях ухилена до уши, въпреки че просто той мина. Илян се беше забила и така в сцената. Аз изпаднах в някаква изключително голяма депресия след първия подкаст. Не знам защо. И все още се притеснявам, защото пък малко преди подкаста съм на уроци ходя и всеки път ми се случва нещо да се случи и аз да закъснея. И особено когато закъсняваш, за да отидеш на подкаста, ми е още по-притеснено. Даже има едно интересно нещо миналия път. На последния епизод бях си взела мигли от Shein и вместо да дойда и да се извина и да се запозная с госта първоначално, аз влязох като някакъв буреносен облак и питах всичките: как са ми миглите? Много ли е зле? Ама еди какво си, що си, али снимай, али да видя миглите, али това, онова. И после вече седнах на дивана и казах каквото такова, аз сега вече трябва да се отъча, защото епизода започва, аз този човек почти нищо не знам за него, какво ще правим, какво ще става и почна пак притеснението. И след епизода вече всичко е малко така, при мен притеснението още го има. Илянчо, коя е първата забавна случка, която изниква в главата, когато говорим за подкаста и вашите привиквания с него? Не мога да ти кажа сега. Просто аз наистина се смея на себе си всеки един път, в който се появя на тази сцена. За епизода с Петя Иванова, помня, че тичах за някакви торти, за да взимам торта. Преди това трябваше да отида да си взема капки за лещите. Естествено, че имаше един човек в аптеката и трябваше да чакам 20 минути. И отново се появих като не знам какво на сцената. Отново бях закъсняла. Аз просто се смея на това как всеки път се старая да не закъснявам и всеки път идвам след гостите. Мисля, че няма... Не, освен преди първия епизод. Първия епизод само тогава дойдох заедно с Илянчо. Тогава не знам дали беше толкова забавно, ама всичко някакси беше срещу нас. Помня, че Елена... Да, разкажи ти. Не, аз ще разкажа за статива, защото удря 7 часа. Али е така. Преди статива, всъщност, ние мислихме, че Елена ще излезе преди нас, но нещо стана с нейното видео и ние вече изперкахме и казахме: добре, Иляне, почваме първо ние двамата. Обаче ще почваме, ама... Удря 7 часа, при което поставяме телефона на стативите и в момента, в който телефона се поставя на статива се счупи и статива падна. И тичаме, пращаме хора за лепило, такова капчица, от един магазин тук, пращаме, тичат, идват, носят лепилото. Слагаме го 5 човека, стоим на статива и сме така, духаме всички. Не знам къде съм. Подухваме всички. Добре, защо просто не опитахте, например, да го закрепите някакси на поди, например? Няма как. Не. Ние тогава не знаехме много как да реагираме. Аз пак казвам, че аз едно не бях на сцената, аз бях не знам с какво кръвно, но те оставих ги сами да се оправят, аз само седях там. В крайна сметка успяхте ли? Ами той аз бях притеснен доста на първия епизод и се личеше, но учим се от грешките си. Много ви благодаря, че бяхте моите втори гости. За мен беше истинска чест и много се радвам, че ни разказахте толкова подробно и детайлно всъщност какво представлява подкаста, какво се случва зад кулисите. Колкото до вас, моля, абонирайте се, харесайте това видео, споделете го на приятел, за да стигне до повече хора и запомнете, възможностите във вас.